Здравейте! Премиерът Бойко Борисов присъства на пленарна сесия на държавите и правителствените ръководители на страните участнички в процеса за сътрудничество в Югоизточна Европа. На форумът Борисов призова сръбският министър Ивица Дачич да му се извини публично. ГЕРБ предлага машинното гласуване да не се провежда на местни и парламентарни избори. От БСП заявиха, че с предложението управляващите са доказали, че страната ни не е демократична. Хърватия подаде официално молба за чакалнята за еврозоната. Това е първа крачка към присъединяването на страната към общата европейска валута. Тези още новини четете в сайта на Информа.